Здравейте, приятели! Днес ще направим пица 4 сирена по ваше желание от коментарите. Изпълнявам ги всичките, ама едно по едно. Имаме всички продукти, тук съм си приготвил. И тестото този път не е готово. Който иска да види как става тестото, може да гледа някои от предишните ни клипове. Вече имам към 5-6 клипа май. Ето тук съм си го приготвил. Така. Кашкавалче, имаме чедър, крема сирене, топено сирене и доматения сос. И чесново масълце, както винаги. Постригах, със сигурно забелязвате днеска, че много топло и с тази коса не мога да се диша. Почваме с доматения сос пак. Този път по-малко ще сложим, че миналия път са оля отвънка. Доматения сос пак съм показвал как го правя в другите видеа, но и пак ще покажа като свърши. Днеска мисля, че е последното. Защото каквото и да се направите, той като ви остане за другия ден, в хладилника не е проблем. Да ви напомня само, едно палче нагоре да цъкнете, да не забравяйте. Така ни помагате изключително много. И който не се е абонирал, да се абонира, ако му харесват нашите рецепти. Така. Започваме с крема сиренето. Сега ще го разделим на няколко части. Няма да е само на едно. Слагаме си така да има във всяко парче крема сирене. Както и от другите продукти. После слагаме кашкавал. Малко е така да го покриме. И после от топеното сирене. Пак и така навсякъде да има. Всяко парченце. Следващата мисля да е капричоза. Следващата пица.
И така на купченца, да има навсякъде. И така ще стане като сандвич върху доматения сос, отдолу на крема сирене, по средата кашкавал и отгоре топено сирене, после пак ще сложим кашкавал и най-отгоре чедър. И ще стане 3 пъти по-хубаво, отколкото от ресторанта, защото слагаме ние колкото си искаме. Също е важно да се включвате фурната преди да сте направили вече пицата, да може да е загрята. И вече като е загряла, като е сложите, да почва да се пече. Иначе вътре ще втасва още. Днеска валя в Хасково. Аз тук и ги правя клипчета на майка и ги пращам и тя ги качва сам. Обаче пак спи. Цял ден спи и цяла вечер. Сега беше избягала наскоро и не знаем дали е бременна още, сега ще разберем. Защото се беше разгонила и сега избяга и пак се върна. Скача, тук ние сме на първия етаж и излиза пред блока. Така. Пак малко повече стана кашкавала, но да не остана малко в кутията, направо го слагаме целия. Така. И сега слагаме чедър. 4 сирена. Ако искате, може да сложите и синьо сирене и всякакъв вид сирена. Ама аз предпочитам тия. Всеки каквото му харесва, такова сирене може да се сложи. Той има много видове сирена. Радвам се, че продължавате да ме гледате и да ме подкрепяте и мене. И ще ви правя видеа, докато не ви омръзне. Надявам се да не е скоро. И ще изпълнявам вашите желания, разбира се. Каквото искате да видите, аз ще го направя. Надявам се да успея на всички. Чакай да видим сега дали се вижда хубаво. Оп. Така. Чакай да се дръпна да ни правя сянка на лампата. Опет, кое е паднало едно. Супер. Тям да я пека. Ето е, приятели, готова.
Пак малко тръгна да се разлива кашкавала и стопеното сирене, обаче и крема сиренето също. Ама няма как, като сложите повече. Ма не е проблем, той си е в чиниката и ще се хапне. Ама изглежда много апетитно. Моята спинка. Сега да я пробваме. Пече са, приятели, за около 10 минути на 260-270 градуса. Преглеждайте се отгоре отдолу, защото някой път се изпича само отгоре или само отдолу, зависи кой сложите. Ето вижте. Уникална. И отдолу е добре изпечена, и отгоре. И само сирена. И сос доматен. Да я пробваме на вкус как ще е. Горе-долу около 1200 пъти по-хубаво от ресторант или магазин. Съвършено. Уникално. Ако може да ви дам, бих дал на всеки от вас да се пробва. Бих му направил една такава пица. И на палче нагоре, приятели, да не забравяйте за клипчето, много ви благодаря. И ще направя всички пици, които са написани в коментарите. Ще гледам да не пропускам никой. Малко чесново масълце пак. Е така да има за мирис и апетит. Тя не че не е апетитна, ама мъненко, много мъненко. Да не прекаляваме. Нали, мачо? Черешката на тортата. Пробвайте, приятели, да се направите по същия начин и ще останете много доволни. Много хубава и апетитна пица. Ето, вижте пак отблизо. Уникално. Няма да ви е сух в устата да се чуете на кой има вкус. Хем е сочна, хем е вкусна и лесно се преглъща. Не е като тези сухите пици.
Коричката хрупкава отстрани. И отвътре сочна. Пак ще ви оставям, приятели, след първото парче. Винаги така правя. Ето, още един път. Това е тук отстрани, дете е капал. Иначе си е перфектна. Така, приятели, ще гледам да отговарям на всички в коментарите. Който има въпроси, може да пита. Или също ако има някакви препоръки към мен, аз би ги изпълнил. Радвам се, че продължавате да ми гледате епизодите и ме подкрепяте. Ще продължавам да правя вашите препоръки от коментарите. Айде, мачо, да кажем чао. И утре пак ще снимаме. Ето така изглежда близо нашата пица. А ето така изглежда мачо. Ей, кажи чао. Иска да ме изяде. Така ли, мачо? Айде, чао, лека. Или приятен ден. Зависи кога го гледате. И едно палче нагоре пак да не забравяйте.